Здравейте! Полека-лека стигнахме и до 23-та седмица от моята бременност. Миналата седмица бях на редовен преглед за проследяване на бременността. Тези прегледи внасят едно допълнително успокоение в емоционалното състояние на майката. Поне на мен ми действат много успокоително, за да разбера, че всичко с бебето е наред. То си върви точно в определените мерки и килограми за неговото развитие през съответната седмица. Последния път беше около 24 сантиметра на дължина и 450 грама вече като тегло, което абсолютно съвпада с очакванията. Надявам се всичко да продължи да се развива по същия нормален начин. При мен това, за което говорихме на прегледа, е, че трябва да започна да взимам витамини за бременни. До сега бях приемала и продължавам да приемам магнезий, но за комбинирани витамини за бременна до сега не беше ставало въпрос. Така че това е новината като препоръка, която трябва да започна да спазвам. Килограмите, които до момента съм надала, вече са 6, което в началото, както съм сега в момента на 6-тия месец, е нещо нормално. Успяхме с хранителния режим да задържим това темпо, което се получи в 4-тия месец, да се качват по 3 кг на месец, което нали не е препоръчително, или поне на мен не ми препоръчаха, така че се радвам, че и това като темп на надаване го овладяхме. По време на прегледа, освен това, попитах, имах леки притеснения, че бебето е някакси доста ниско долу. Спомените ми от първата бременност бяха, че някакси то е по-високо в корема, но ми обясниха, че това е съвсем нормално за втора бременност, че сега те първата още започна да се качва нагоре, че няма от какво да се притеснявам от това, че така го усещах, че е по-ниско. Доста силно усещам ритането на бебето. Още от сега, нали, какво ли ще стане за по-нататък. Но от друга страна си мисля, че сега все още на него му е широко и може би заради това има място къде да се върти, да се обръща и да си рита на воля. След това, може би това като стане по-тясна къщата на бебето, може би и ритането ще се промени като начин, защото в момента го чувствам наистина навсякъде, понеже понякога е много ниско долу, понякога е тук горе, понякога е в страни, наистина явно в момента има свобода на движение все още. От време на време се случва така целият корем да се стегне като мускул, дори понякога така става неравномерен от едната страна. И при първата ми бременност това се случваше. Тогава това много ме беше изплашило, но сега знам, че това са някакъв вид контракции, които са нормални, които са често срещани и не трябва да ме притеснява толкова много. Това, което трябва да се следи, ако има такива контракции, е те да не се случват една след друга често. Тоест, ако се случи примерно едно такова стягане на мускулите на целия корем, е нормално след известно време корема естествено да се отпусне, и ако не последва втора такава, няма от какво да се притеснявам.
Иначе си се чувствам много добре, ходя си на работа всеки ден, доста интензивна се случи да ми е програмата напоследък. Имам и доста пътувания. Прави ми впечатление, че понеже трябва да се планират нещата, така ми работата ми е свързана с доста ангажименти, които трябва да бъдат планирани. Вече така с лекота планирам какво ще се случва в края на май, какво ще се случва в началото на юни и си давам сметка, че края на май, началото на юни все пак са едни месеци, в които ще бъда вече в седмия месец. Наистина вече трябва да си сложа една лампичка в главата, че може би темпото ще се наложи да се понамали, може би не трябва да поемам ангажиментите на 100%, а според това как ще се чувствам тогава. Дано всичко да е наред, ще се нагласят нещата. Другото неприятно нещо, което остава, е схващанията на краката, особено нощно време, пръстите на краката по-точно. Това започна да се случва може би преди седмица-две, но вече доста по-редовно се случва, много е неприятно. Сега очаквам да ми донесат един продукт от чужбина, за съжаление все още го няма в България, който е специално разработен точно за такива крампи, за такива схващания на крайниците на бременни жени. Надявам се продукта наистина да ми облегчи проблема. Надявам се фирмата на съпруга ми след това да започне да го внася. Аз много често съм вкъщи, използваме първи продуктите, които те първа ще се внасят тук за България, за да ги видим наистина какъв им е ефекта и какво им е действието. И този път пък така се случи, че са разработили специално продукт за бремени, това пък ако не е късмет. Така че наистина ще се надявам това да проверя дали наистина това ще доведе до облегчаване на тази болка. Друго за тази седмица не се сещам, ще се видим по-нататък.